и ще започна да обяснявам как се работи с светлини. По принцип светлините се намират в ето този таб Create, там където се намира геометрия, съответно Shapes, и имаме Lights. Когато изберем Lights, по принцип активна случай е Photometric, но аз ви съветвам да не използвате Photometric, а да използвате стандартни. Ще забележите, че Photometric има своите светлини, които са оформени като бутони. Същото го има през стандарт. А ако имах инсталиран V-Ray, тук отдолу щях да имам V-Ray Lights. Ето това, което тук горе. Като съответно, в зависимост от това какъв тип сме избрали, в зависимост дали работим с стандартни или фотометрични, имайте предвид, че ако използваме в момента, както при мен нямам никакви други настройки, фотометричните, сцената ми в един момент ще потъмне. Тъй като фотометричните не са насочени по начина, по който е конфигуриран в момента 3D Max при мен. Така че препоръчвам да работите с стандартни или ако имате V-Ray, да си изберете V-Ray светлини съответно. Така че да кажем няколко думи за различните типове светлина. Те са Target Spot, Free Spot. Spot, това е все едно осветявате с прожектор и конуса, който се образува от осветяването, т.е. светлинния сноп представлява конус, който тръгва от светлинния източник и съответно достига до някаква точка. Разликата между Target, по-долу ще открием Target Direct и Free Direct. Извинявам се. Така. Да кажем няколко думи за другия тип, после ще върнем към Target и към Free. Съответно, на малко по-късен етап ще ги демонстрирам каква е разликата между тях. Имаме Direct светлината, която също може да бъде Free, може да бъде Target. Като Direct си го представяйте като прожектор в операта или в театъра. Това е прожектор, при който светлинния сноп тръгва от светлинния източник и достига до целта или към обекта, към който е насочен, като цилиндър. След това имаме така нареченото Omni. Omni е обикновена кружка или точков източник. Имаме Skylight, съответно имаме MR Area Omni и MR Area Spot. Това са съответно светлина, която е точков източник, но работи в определена област. И съответно имаме Spot светлина, която работи в някаква област. Така, аз лично използвам основно Omni източници и Target Spot. Ще ви покажа каква е разликата между Target Spot и Free Spot и ще ви покажа как те се поставят. За да поставяме светлините, трябва да знаете, че първоначално, когато изберете някоя от светлините, тя обикновено се залепва в равнината, която е перпендикулярна на изгледа, в който работите. А ако се опитате да работите в перспектива, нейният изглед ще бъде в визуалната равнина, която се оформя от самата перспектива, някъде в нулева точка. Затова моят съвет е винаги да започвате с когато изберете самата светлина, да кажем Target Spot, е да посочите първо мястото, към което ще сочи, т.е. мястото, където се намира вашата светлина, и съответно после да я редактирате, т.е. да я преместите. При Target Spot имате две точки, т.е. три точки, с които може да работите. Точката на светлинния източник, сега ще го отворя на цял екран и ще поприближа, иконката на прожектора и Target Point. Фактически вие може да хващате или източника, или Target Point, или да хващате цялата светлина. В момента, ако погледнете това изглед отгоре, изглежда, че светлината ми е
сложена ето тук долу и сочи някъде към, така доколкото се ориентирам, ако приемем, че ето тази врата е тази, фактически сочи към нас, ако ето тук на този екран гледаме. Затова аз ще се опитам да преместя тези точки. Става последния начин, избирам си примерно светлинния източник и се опитвам да го вдигна нагоре. Съответно, ще го изнеса назад или може би към мен, ето тук. Ще хвана източника, т.е. ще се опитам да го занеса където е моят изглед. Фактически, ето това, ако виждате, когато виждате, аз се намирам някъде ето тук и съм малко нагоре. В тази връзка, ако почна да местя в ето този изглед, виждате как светлината, нейната гледна точка, започна да застава пред нас. Тоест, аз бих могъл да се, така да се опитам да я сложа точно пред погледа си. Това, че я слагам пред погледа си, не означава абсолютно нищо. Така, намерих мястото на моята светлина. Следващото нещо е да намеря мястото на таргет поинта си. Сега, виждам, че съм хванал пода, а не таргета. За да хвана таргета на камерата, ще използвам ето този Select by Name и ще отида и ще избера моя, ето имам Spot и Spot Target, като съответно, когато избера Target, ще хвана самата точка, към която сочи и ще се опитам тази точка да я закарам в средата на стаята или примерно ще я насоча към вазата. Сега обърнете внимание, че светлината ми преминава през ето този ъгъл. Може би е добре, ето това нещо леко да го изместя насам. После отново да хвана този, ето вижте, spot target, за да съм сигурен, че съм хванал. И сега ще се опитам да го закарам в вазата. Като по този начин сцената ми вече има една светлина и интересното е да видим какъв ще бъде резултатът от използването на тази светлина. Разбрахте какво е Target Spot. Сега ще ви покажа Free Spot. Free Spot е интересното, че нямаме тези две точки. Реално там имаме само една камера, т.е. една светлина, която ние поставяме и единственото нещо, което можем да правим е да местим самата светлина, в случая тя се разположи над стаята ми. След малко ще отидем към параметрите на тези светлини и тогава вече ще се върнем към рендирането, към включване, изключване и така нататък. Фактически, ако погледнем ето тук, моята светлина се намира над стаята. Ето, видимо е. Как мога да я управлявам? Ами мога да я завъртам, да я въртя по този начин и съответно мога да променям, да местя точката, от която и произлизам. Тоест, при Target Spot имаме освен източника и конуса, имаме и неговия Target Point, докато при Free Spot ги нямаме тези елементи. Следващото нещо, което ще ви покажа, това е Target Direct. Отново ще започна в изглед топ, като ще избера Target Direct. Светлината ми се намира ето тук и виждате какъв е елемента. Той е като цилиндър, като съответно този цилиндър аз мога да го насоча. Сега ако успея да хвана, продължавам да хващам пода, значи задължително трябва да отида да се намеря светлината, което ето директ едно таргет, и по този начин да повдигна малко тази светлина. В крайна сметка се оказва, че имам в момента три светлини. Съответно мога да прецизирам тяхното място, съответно ето мога да местя таргет директ, мога да хвана цялата светлина, т.е. заедно с точковия източник и таргет поинта, т.е. целта на моята тази светлина. Сега ще използвам на по-късен тази светлина, за да ви покажа един ефект, който може да прилагаме върху обектите. Поради тази причина аз ще хвана
ще я преместя малко по-надолу. И сега ще отидем към редактирането на самите светлини. Когато посоча моята светлина, още при нейното създаване, тя има своите характеристики, но ако искам да ги променям, ще отида в Modify, Target Direct Light, съответно включена и изключена. Т.е. ако създавам светлини, обаче не искам в определен момент да работят, мога да ги изключвам. Son Off. Съответно избирам вида на таргета. Тук има Shadow, за сега ще го оставим On изключен. Т.е. важно нещо, което казвам и ви правя като отметка. Това е, че когато работите с светлините и когато ги създавате, по подразбиране те не хвърлят сянка. Това е направено единствено с цел да пести компютърен ресурс, тъй като когато включите и изключите вашата светлина, тя оказва влияние върху сцената и ако всички ваши светлини са с включен shadow и имате предмети, които са с refraction и reflection, т.е. поглъщане и отразяване на околната среда около самия предмет, имате прозрачност и огледални ефекти, резултатът ще бъде много сложен. И именно в тази посока по-подразбиран Shadow не е включен. Това е в General Parametric. Съответно от тук мога да променя моята камера да бъде Spot, Direct или Omni. Т.е. всяка една светлина, независимо как сме я създали, може да бъде да стане директно да бъде променена от тук. Съответно ако изключа Target, светлината ми стана Directional Free като светлина. Съответно това е дължината на конуса или мястото, където осветяваме. Независимо, че имаме светлинни източники, имаме и точката, в която се намира нашия таргет, в който тук казва, че се намира на приблизително на 1300 см, означава, че светлината не само ще достигне до тук, не само ще осветява в тази зона, а ще продължи, ако има някакво разсейване, да се отрази тази светлина от стените или от обектите, до които е достигнала и съответно да хвърли някаква сянка и така нататък. Съответно, ако включите Shadow, може да използвате Global Settings или да използвате някакъв Shadow Map. Обикновено в Shadow е достатъчно само да натиснете On-Off. Съответно, имаме интензивност и Color. Като интензивността единица е максимум и осветяваме с бяла светлина, като тук може да промените типа на светлината, примерно може да кажете, че искате да осветявате, все едно сте сложили SIM филтър, като този SIM филтър ще свети с сила единица, или ако намалите от тук, примерно може да кажете, че ще свети с 50% интензивно. Съответно имаме къде е старта на осветяването, съответно имаме възможност да кажем, по подразбиране не са зададени, не са включени, но може да използваме близката зона на осветяване и далечна зона на осветяване, докъде стигат. Те не са включени, това означава, че светлината ви осветява от точковия източник до безкрайност. Съответно, directional параметри има, които са свързани с стойности, които може би няма да ви се наложи да променете. Advanced напреднали и допълнителни ефекти, които може да включите, дифузия, Specular, Ambient Only, т.е. да включвате, да изключвате. Съответно, може да прожектирате някакъв мап. Това ще се върна и ще го прожектирам на по-късен етап. Първо ще пробвам с синия цвят и така нататък. Така че на този етап аз сега ще изключа светлините с изключение на онази светлина, която беше горе-долу по погледа ми, ако се спомняте. А светлината, която е ето тази отгоре, също ще я изключа, която е Spot. И ще направя едно рендиране с светлината, която се намира някъде пред камерата или пред погледа ми, за да видим какъв е ефекта. Мога да се приближа и по-близо. Фактически моето приближаване няма да окаже никакво влияние на сцената, свързана с материалите, съответно с светлините. И когато почна да рендирам, виждате, че
сцената ми е доста ясна. Това е когато съм приложил с една светлина. Имайте предвид, че сега ще се отдалеча. Съответно ще отида в този спот, ще отида в неговата интензивност и ще го намаля до някаква по-ниска стойност. Да кажем 50%. Това е само една светлина, която свети от нашата гледна точка. И съответно сега ще се опитам да рендирам отново. И вижте какво се получава. Започва светлината да става, първо, вижда се физическия ефект от самата светлина. Съответно, когато осветяваме с дадена светлина, това е ето тази, ние имаме малко shadow, само да видя, не това е shadow, spotlight параметрите. Мисля, че тези бяха с... Да. Обърнете, ето тук има едни кръгове. Фактически, когато променете ето тези стайности, имате два кръга, един жълт и един, да кажем, сиво-жълт или по-бледо-жълт. Фактически, това е силната зона на светене, това е меката светлина, омекотяването на самата гледна точка. Ето, примерно, намалявайки стойността, в тази зона, където между двете ще имам някаква дифузия на светлината, а силната ми светлина ще бъде ето в този кръг, като извън този кръг светлината няма да оказва никакво влияние на сцената. Дори в този момент успях да отъмня. Защо успях да отъмня? Защото съм отстрани. Ще отида в гледна точка и тук почва да се усеща ефекта. Сега, искам да запомните следното нещо. Когато работите с светлини камери, независимо дали това е в реална сцена, която заснемате с прожектори, с фотографски прожектори или видеопрожектори, съответно камери, или работите с 3D Max, трябва да знаете, че когато използвате повече от 3-4 камери, 3-4 светлини, вече вие не можете да правите контрол на вашата сцена. И от тази гледна точка аз ще ви кажа, че препоръчвам винаги, когато работите, да работите с две, три, максимум 4 светлини. Сега ще включа и ето тази камера, тази светлина, извинявам се. Само че понеже хванах цялата светлина, ще я включа и ще се върна в ето тази сцена и ще направя рендиране. Трябва да се внимава много, защото вижте какъв ефект се получи при осветяването отгоре. Светлината започва да избледнява, т.е. силната светлина започва да прави, да променя материалите, които сме добавили на нашите обекти. За съжаление, аз не бях, когато създадох масата, не съм слагал никакви материали, така че тя си е в вида, в който беше процеса на създаване. Но това в случай няма значение. Ще се приближим близо до обектите и ще се опитаме да разберем дали има някаква голяма разлика. Да, масата е започнала да избледнява, вече виждаме малко по-добре тази облегалка на стола, но тя беше оправена, примерно с черен цвят, бяха направени закръгленията в краищата на стола, щяха да се виждат по малко по-различен начин. Така че, когато работим с светлини, работим с няколко светлини, препоръчително е да ползвате, ето аз сега ще хвана отново горе, светлините да бъдат примерно две, като едната, ако приемем, че тази, която беше първоначалната, която аз намалих на 50%, сега ще върна на 100, а тази, която е, която промених, първо беше free, промених я на target и съответно и зададах стойности, ще я сложа под някакъв ъгъл спрямо първата светлина, ще я задам по-нисък интензитет и по този начин ще променим начина, по който се виждат
обектите. Сега ще дойда пак в тази цена. Реално ефектът може би няма да е толкова осезаем, но все пак виждате, че нещата са малко по-добре. Тук има едно съвсем леко избледняване се усеща, тъй като при прозрачността това е важно. Сега ще включа Shadow и на двете светлини. Като идеята ми е първо да видите, че рендирането става малко по-малко, вече не е така, както беше в началото. Второ, виждате, че освен сенките, които хвърлят обектите, спрямо които са насочени, и масата хвърля сенка, и столовете хвърлят сенка. Така че съветът ми е, когато работите с светлините, да избягвате да включвате Shadow на първи етап. Единствено, когато вече достигнете до някакво добро съотношение на материал, светлина и така нататък, да го включите. В тази връзка аз ще изключа и на двете светлини Shadow. Следващото нещо, което ще покажа, това е така нареченото Omni. Сега, преди да премина към Omni, да кажа няколко думи изобщо за светлините. Това са светлини, които не са материални. Тоест, ако вие преминете с камерата или застанете с погледа си към обектите и съответно те са пред погледа ви, вие няма да ги видите, няма да ги усетите изобщо, даже като светлинен поток, само ще виждате крайния резултат. И това е следствие на това, че камерите и светлините не са материални, т.е. няма начин да видите светлините. Но друг казус, който може да възникне, може да ви се наложи да правите имитация на светлини, тогава много често се проектират самите светлини, имитират се кружки и се слагат светлините и източници в тях. Така че ако вие имате нужда от точкови източници, може да използвате Omni, като съответно когато стартирате, независимо дали Target Spot, Free Spot, Free Direct, Target Direct, Skylight и така нататък, какъвто и тип светлина да изберете, всички имаме онези опции, които ги видяхте в таба Modify на светлините, ги има и в съответно и ето тук, и в процеса на създаване вие бихте могли да ги променяте. Ето аз кликнах, все още не съм излязъл, Target, т.е. Omni е светлината, Shadow ми е включен, интензивността му е еди каква си. Много често аз използвам Omni светлините, само да отида ето тук и съответно ето тук, ги използвам като backlight, т.е. задни светлини, изместих я назад, сега ще я сваля малко надолу, т.е. слагам точков източник, който се намира зад стените ми. Като по този начин backlight-а създава една светлина, която, ето вижда се, усеща се отзад, не е толкова тъмно, ако погледнете през някои от прозорците или вратите, както е отворена вратата в момента, когато сте близо. Имайте в предвид, че ако наслагате няколко точкови източници или примерно ако изключим примерно да кажем спот първата камера плюс ето тази също да изключа, малко бавно работи компютъра, ще изчакам секунда. Не съм хванал самата светлина. Ако сега се върна тук и рендирам, ще усетите каква е разликата. Стаята става тъмна, тъй като светлината е отзад, но все пак тя прозира, тъй като при точковите източници, там откъде се намира светлината, тя започва да свети във всички посоки. От тази гледна точка също съветът ми е да не използвате много точкови източници, въпреки че сцената може да я осветите само с точкови източници, но виждате как само една светлина, сложена отзад, направи сцената ни тъмна. Така, сега да се върнем към оня момент, в който ви казах, че ще
покажем как работи, примерно и с цвят как може да се работи. Ще отида от задната страна, ще се завъртя по посока на ето тази светлина, ще избера, но се опитвам да хвана светлинния източник, а не както тук в момента имам хващане. Да. Включваме тази светлина. Ще трябва Omni-то да го изключа, тъй като то ще окаже влияние. Спомнете си, че когато избрахме, ето тук бях задал този син цвят, нека да го направя единица като интензитет и ще рендирам сцената в гра. Ето това е ефекта, който се получава. Даже бих могъл да се приближа към сцената още повече и съответно ето така примерно. Съответно също мога да увелича или да намаля размера на този елемент. Това може да доведе до ефекти от типа наслагване на цветове. Примерно стената е с да кажем жълт цвят, осветяваме с сини, с червен и получавам някаква точно в зоната, в която осветявам, се получават някакви цветови ефекти от така наречените светлинни филтри, които прилагам на моята сцена. Нека да включа Omni-то, за да видите резултата, който се получава. Ето този прожектор, който осветява отзад. Ето виждате Omni какъв е ефекта от него. В тази зона, в която е близко до стената в горния край, е най-силен светлинния източник и започва да слава, като съответно там, където не може да освети, сцената става тъмна. Друго важно нещо, което може да направим е, ако хванем този обект, само че ще трябва по... ето го. Бихме могли да използваме така наречения... Там да свия малко елементите. Shadow Map. Така. Ето тук мога да използвам някакъв мап. Включвам мап, натискам бутона No, т.е. той ми казва, че няма. Това е с идеята, че мога да си избира някаква картинка. Нека да е от папката, в която се намира самия 3D Max. Ще използвам отново ето тази картинка, която е с кора от дърво. Ще изключа Omni, за да усетите изцяло ефекта от прожектирането. Ето го това прожектиране. Тоест, ако вместо ето тук избирам мап, защото мапа ви може да бъде картинка, но може да бъде и някакво видео. Като съответно пак става през Bitmap, и отивам и избирам някакво видео, което пускам. Но имайте в предвид, че ако усетявате, че с видео, т.е. може да имитирате кинопрожекция, съответно тук изгледа ви не трябва да бъде цилиндър. Мисля, че имаше начин по който да се избере типа на изгледа, нека да бъде спот. Сега той пак е кръг, но имаше възможност да зададете трябва да се претърсят тези менюта, но можеш... ето го ректанджел. Може да му зададете ректанджел. Съответно, съотношението на хоризонтална и вертикална съотношение. Съответно, в моя случай имах битмап, който е активиран, мога да натисна да го направя fit по битмапа. Съответно, сега екрана ми е твърде голям като съотношение. Извинявам се. Ще трябва да задам ето тези стойности, примерно да намаля
самия правоъгълник. И ето тук също да намаля меката зона, като ако знам какви са ми размерите, бих могъл да задам стойностите, но в случая е по-важно да направим едно ориентиране. Но явно ми избяга нещо. Не, не трябва да ми избяга. Да. Трябваше да го видя, но не видях прожекцията. Гледам и каквото се стъпва. Пробвам за последен път. Получи се някакво, след като избрах ето тук Bitmap Fit и ми каза, че ефектът не е добър. Махнах картинката. Да, ето осветяване с син цвят. Ако искате друг цвят, го променете. Така, другото важно нещо, което ще въведем, това е работа с камери. Ще разберете, че камерите се намират ето тук и най-важното е, има в момента само един тип камери, които са стандартни, съответно биват Target и Free. Разбира се, че препоръчвам да работите с Target камера. Опитвам се да хвана тази светлина. Да я изключа. Може би ще изтрия. Така. И се върнем тук да ги включим. Да включим самите светлини. Този спот го включихме. Ще включим и ето тази. Така. Сега ще се завъртим. Ще погледнем какъв е ефекта. Нека да включим и Omni-то. Да направим едно ориентиране. Сцената е доста светла в зоната на стаята, което на този етап не удовлетворява. И да се върнем към камерите. Аз ще използвам Target камера. Какво е интересното, че се поставя по абсолютно същия начин, в който се поставят светлините. Разликата е, че при светлините имаме някаква икона, която прилича на светлина, а камерата ми е съответно и има като икона на видеозаснемане. Камерата ще я поставя някъде. И какво е интересното тук? Интересното е, само да си хвана обаче и target point-а, само да е дали мога да го хвана. Да, хвана го. И така, поне се струва. Ще се отдърча малко. Ще се избира списъка отново. Камера. Target. Окей. Идеята ми е малко да вигна таргета. Сега някой ще каже защо сложих тази камера там. Когато не ползвам камерата, а гледам през перспектива, мястото на камерата няма никакво значение. За да гледам през камерата или съответно ще кажа, че мога да гледам и през светлината. Т.е. ако искам да правя анимация и камерата няма да променим нейните характеристики, защото камерата, ако отидете от Modify и изберете самата камера, а не Target Point, ще видите съответно, че имате ще го нарека фокусно разстояние, съответно завъртане на камерата, от тук може да задавате някакви фокусни разстояния, които са стандартни, като колкото е по-голямо или по-малко фокусното разстояние, толкова може да заснемате с по-малък или с по-голям фонус. Съответно типа на камерата, показване на конуса, който имаме, показване на хоризонта на самата камера, може да го включите да се вижда. Съответно, тук имаме Environment Ranges, различни неща, които могат да бъдат
свързан с околната среда и така нататък и така нататък. Това са характеристики, които вие може да активирате, деактивирате, да променяте, свързани с самата камера. Ако приемем, че няма да имате нужда от тези неща, може да се справите с това, което се вижда през светлините, няма нужда да използвате камера. Защо е хубаво да се използва камера? Ами, когато използвате перспектива, по принцип може да извършвате всякакви рендирания и анимации през този изглед, през перспективата. Но се оказва, че много лесно се променя тази перспектива. Затова препоръчвам, когато ще правите някаква сцена, която държите винаги да заснемате от едно и също място, да си сложите камера и съответно вместо в перспектива, ето тук където имате, да изберете друг начин, по който да гледате. Съответно, ето ги тези са стандартните изгледи, които са свързани с Top, Back, съответно Right. Orthographics, който е, при който нямаме перспектива, т.е. ако включим Orthographics, призматичните тела ще се виждат като призматични, няма да имаме перспектива, но може да гледате през светлините и то само през тези светлини, които сте създали. Ако нямате създадени светлини, няма да може да гледате през тях или съответно през някаква камера. Когато изберете камерата, винаги ще гледате през тази камера. Когато се опитвате да се придвижвате и се опитвате да въртите мишката, тук няма да имате отдалечаване. Именно това е важното нещо, което е за камерата. Другото важно нещо, ако с камерата влезете в стаята. Сега, ето тук малко застанах зад стената. Поради тази причина ми изчезнаха неща. Ще се вдигна малко нагоре. Виждате, че влизането ми в стаята и съответно манипулирането на, да кажем, на таргет поинта, на мястото, където се намира камерата ми, ми позволява да се насоча към самите обекти. Но вижте какво е интересно. Ако отидете върху камера и отидете на Modify и изберете 15 мм, значи в случая сте на 43 мм, което е 35-40 мм, за приема стандартните обективи на фотоапарати и на камери, примерно при 35 се отдалечавате, колкото е по-голям фокуса ви, примерно при 35 беше по-малък и се отдалечихте, 15 ще се отдалечите още повече, но се намирате на същото място в стаята, т.е. С промяна на фокусното разстояние, вие може да виждате обектите по-близо или по-далече, т.е. без да променяте тази target point или съответно да местите камерите към обектите. Т.е. Може да изберете приближаване и отдалечаване само с промяна на shock lens или на така наречения фокус. Така че в случая сега друго важно нещо. Когато правите pan или когато само да проверя дали работеше, когато правите отдалечаване или приближаване, може да местите съответно и камерата. Много е важно, когато работите през камерата, когато си помагате с ръчичката, която може да включите от тук или като натиснете средния бутон, вие съответно може да настроите или да преместите самата камера, гледната точка и така нататък, за да виждате по-добре вашите обекти. Така че наличието на камера е много ценно нещо, което ви позволява първо да запомните мястото, на което се намира камерата и съответно да можете да правите промени или да правите анимации с движение на камерата. Защото когато правите анимация и гледате само през перспектива, направо е препоръчително да нямате приближаване и отдалечаване, тъй като ефектът е не такъв, какъвто бихте го очаквали. Т.е. ако искате да има отдалечаване на камерата ето по този начин да се отдалечи назад, да покаже по-голяма част от помещението ми, ще стане чрез местене на самата камера, а не чрез перспектива. Така че
можем да кажем, че това е напълно достатъчно от гледна точка на това да поставим светлини и камери, като може да използваме да гледаме не през камерата, но имайте предвид, че тогава, когато изберете да не гледате през камерата, а изберете да гледате примерно през някоя от светлините, примерно именно и поради тази причина е хубаво да си настройвате гледната точка. Сега обаче гледате през под, намирате се в таргет камерата, но ако искате да се приближите, ще трябва да местите светлината. Тоест, само да видя тази видео, да, мисля, че е тази, трябва да я хвана в края и трябва да почна да я приближавам и да я насочвам. Сега, каква е ползата пък да гледате през светлината? По време на анимация, ако ще въртите камерата около някакви обекти, ако ще се въртите из стаята, ще правите някакви движения, но имайте предвид, че не ви препоръчвам да правите много резки движения. От типа, примерно, от тук да тръгнете, да се въртите около масата и така нататък, като по този начин ще се завърти свят на зрителя, така че принципът е много прост. Малко приближаване, само свети няма да хвана светлината, ще хвана камерата. Приближаване към обекта, отдалечаване малко, промяна на таргет поинта и така нататък. Но това ще ви го обясня, когато говорим следващата седмица за анимация. Така че реалистично погледнато, следващата седмица ще говорим за направата на анимации и